Здравейте, намираме в Бургас, ако може да се представите. Добър вечер, нашият отбор е Джордис, представляваме София и сме победители от миналата година, така че тук се явяваме с нови амбиции за успех. Казвам се Пламен Младенов и имам много голям опит в различни кузове, телевизионни и на други места. Така че с огромно удоволствие се включвам в такива национални състезания. Винаги интересно, срещаме се с големи приятели, някои от по-давна, други от по-скоро. Научаваме и винаги допълнително нови неща от въпросите. Идваме и в градове, които от доста време не сме посещавали, както при мен. От доста време не съм идвал в Бургас и се радвам, че съм тук. Благодаря му. Да се представите на нашите. Казвам се Евгений Пилашев и съм капитан в кавички на отбор на Мадянка от Хасково. Нашия отбор съществува приблизително 8 години, толкова бяха 8 години и може да кажем с чест и гордост, че се представяме доста добре в Хасково. Имаме доста победи, естествено и загуби. Добре, благодаря много. Здравейте, да се представите нашите зрители. Здравейте, ние сме отбор Маргаритка и сме от град Пловдив. Как намирате това състезание като организация? Много добре, ние го чакахме с нетърпение от момента, от който обявиха, че ще има, тъй като играем редовно квиз. И много се вълнуваме и се надяваме, че ще имаме успех. Ами, пожелавам ви успех. Много благодарим. Благодаря. Здравейте, да представите вашия отбор. Здравейте, нашия отбор е Бургаски отбор, отбор Бакур. Ние влизаме като лидери в класирането на Бургаския куич и се надяваме на добро представяне. Благодаря. Така, ние сме от град Пловдив, отбор Гагарин, малко намален състав днеска от Кършака, 27 регион. И ни е много приятно от тази установка, надяваме се да стане добро шоу и добро добавление и да научим и нещо ново. Добре. Това са моите съотборни. Боби, Боли и Ито. Преди да открием официално, само да го питам отбора от София, знае ли къде са тяхните колеги от отбора Дружба? Някой е Берария. Телефони случайно къде ще имате, защото тръгваме без тях са техни. А пък това е началника на отбора. След 5 минути да дадем начало, кои има значение, дали са тук или не. А как се казва отбора? Еверласт. Отбора е Еверласт. Винаги последне, ще се видим къде е. Неверласт. Но по-скоро към Неверласт. Значи, имаме успех да виждате вече успехи всички български отбори, които участват днес. Да ни е хубава вечерта. Здравейте, да представите вашия отбор. Здравейте, ние сме отбор съюзниците. 4 човека имаме от град Русе, който днес потъна в снежни прески. Тук бяхме смели да дойдем. И двама човека сме от Пловдив. Така нашата цел е да борим за първо място. Пожелавам ви успех. Това е втори отбор от Перник, стоманени тори сме това. Първи отбор от Перник. Първи отбор от Перник. Идеята на събирането ми е, че ние играем в Перник всеки четвъртък и сме се събрали от различни отбори да направим един елемент и да им покажем, че Перник не се слави само с Бинго! Добре, добре, много! Който не се е приготвил да се приготви, за да може да стартираме якета и други неща. Ако има някой отвън, да заповяда при нас.
18.30, така че според обявения час трябва да се настроиме за старт на тази, вярвам, истинско вълнуваща вечер. Да се представите. Това е нашия капитан. Ние сме тук почти с лаут карта в последния момент. И все пак ви пожелавам успех. Здравейте, да представите отбора ви. Идваме на мачка. Пожелавам ви успех. Благодаря ви. Представете за всички сработни 15 отбора. Много ви благодаря, че намерихте време и начин да стигнете въпреки мрачните апокалиптични прогнози, да стигнете до Бургас, надявам се сте стигнали без проблеми, доколкото да разбрахме само в София има сняг. Добре дошли, ще ви върви по вода очевидно, мирише на хора, които искат да победят. Така ми се струва работата и то е нормално. Познавайки бургаските отбори, които са много добри и много нахъсани, вярвам, че всички останали няма да им отстъпват и тази вечер ще направите нещо, което очаквате. Именно да направите едно страхотно състезание с хора, които са много добри в своите сфери, хора, които са готови да покажат, че не случайно са тук и са част от това национално състезание. Искрено ви желая успех на всички, да не забравяйте да се забавлявате, но разбира се и дерзайте, за да победите. Благодаря ви още веднъж, че сте тук. Ще има и награди. Ability Spa са наши партньори тази вечер. Ще има награди за тях. Разбира се, ще има и други награди, и парична награда, но за награди сега няма да говорим. Защото по-добре е да стартираме, да видим как се движат нещата и накрая, разбира се, ще стане дума за наградите. Вие сте големи хора, знаете, че всичко, което е свързано с външна помощ, не се ползва. Тоест, телефони и други неща, които могат да предизвикат подозрението на останалите, могат да бъдат прибрани и приготвени, така че да не се ползват. Другото нещо, което ще направим, вие знаете много добре, всякакви ситуации има, следвайте моите указания, независимо какво се случва. Между другото, сега е момента да ви представя моя колега и приятел DJ Живко, който също ще бъде част от хората, добре, с които ще водим. Да, ние ще се редуваме през кръговете. Има хора, които снимат, така че ще останете в вечността с това, което ще излезе малко по-късно. Ще ви пратим по един линк, за да може да си имате и вие информация. Мисля, че това беше всичко. 7 кръга ще има тази вечер. Кръговете са направени така, че да се редуват интересни, различни по тематика неща. И преди да започнем, мисля, че трябва да дадем дължимото на хората, които създадоха възможността да се съберат толкова много отбори на едно място. Искам да поканя Стефан и Жоро да кажат няколко думи за началото тази вечер, защото това са хората, които заслужават аплодисменти за случването на това събитие. Заповядайте. Здравейте на всички. Аз ще дам първо думата на Жоро, че той е по-млад. Благодаря. Много се радвам, че това, което започнахме с Стефан преди толкова години, резултата му е това, че тази вечер може да се съберем тук. Няма да говоря много, просто ще кажа, че за нас е най-важно най-първия ред на куиза, именно знанието и забавлението заедно. Успех на всички тази вечер. Така, аз също няма да бъда многословен. Радвам се, че за поредна година събираме така голяма част от най-изявените куизъри и куизмастери, тъй като много от вас тук са хора, които правят въпроси и се занимават с куизи, така че те същи такива като нас, куизмастери. Радвам се, че сме заедно. Нека най-умният да победи тази вечер и не забравяйте, че куизмастерът е винаги прав. Каквото и да става, той няма да седне цялата вечер. Така че успех и късмет на всички отбори. До година имаме вече покана от Перник. Там ни чакат с два голфа и винкел вътре, нали? Така че приемаме покани от други градове, където да гостуваме. Радваме се, ще правим почивки, така че в тези почивки ще можем да си говорим и да се виждаме. Благодаря много, че сте тука и време да започваме с куиза тази вечер! Да не забравяме, да се забавляваме и да се вдигне на здравеца за интересен, успешен куиз. На здраве на всички, добре сте дошли, желая ви успех от сърце, стискаме палци. И така, Живко само. Скъпи приятели, готови ли сте? Започваме! Първи кръг ни очаква тази вечер. Погледнете към екраните да видим какво ни очаква в първи кръг. В първи кръг ще има 10 въпроса.
Някои от тях ще бъдат свързани с твърдения, за които трябва да решите дали са верни или грешни. Тестови въпроси ще има, както и въпроси от отворен тип. Знаете, 40 секунди е времето, замислен отговор, първи кръг и всеки кръг, т.е. всеки верен отговор ви носи по една точка. Да видим първа задача. Първа задача, първи кръг. Коя държава в момента е председател на Съвета на Европейския съюз? 30 секунди, играта започва. Оливър Стоун има две награди Оскар за най-добър режисьор. Едната е за Взвод. Въпросът е за кой филм е другата награда? 30 секунди. Сеже времето, отиваме към трета задача. Трета задача, първи кръг. При която за първи път хора достигат до орбитата на Луната без да кацат на нея. 30 секунди. Търсим, с коя певица Елтън Джон изпълнява оригинала на песента Don't Go Breaking My Heart от 1976 година. Стартираме 30 секунди. Пета задача. Според легендата, кой митичен герой е скрит от майка си на остров Скирос, облечен в женски дрехи, за да не участва в Троянската война? 30 секунди. Спорт се състезавал канадецът Йън Милър, който е рекордьор по участие на Олимпийските игри. Има 10 между 72 и 2012. Какъв спорт? 30 секунди. Завишете вашето предположение на 6-та задача, защото отиваме към задача номер 7 сега. 7-ма задача тази вечер търсим. С кой псевдоним през 90-те години на миналия век става популярна датската певица Сани Карлсон? 30 секунди за отговор. Тестът на Векслер измерва 4 предположения. Интелекта, кръвното налягане, гъстотата на населението, честотата на повторение на определени думи. Изберете вашият отговор, 30 секунди имате за него. Към предпоследна задача, първи кръг сега. Задача номер 9. Не я търсим. Коя е най-малката по площ държава, през която минава Гринвичкият меридиан? 30 секунди. Девета задача. Отваряме последната задача, първи кръг. Десета задача, дами и господа. Коя философска система е създадена от писателката Айн Ранд? 30 секунди, стартираме таймера сега. И времето изтече. На 10 въпроси на целия първи кръг, моля да подготвите вашите отговори. Нашите колеги започват да събират отговорите. Предавайте своите листчета. Докато събираме вашите отговори, нека да представя и отборите, които тази вечер присъстват на състезанието. Започвам с отбор Куистан Варна. Аплодисменти за тях. Винаги Перник, винаги е Б. Добре. В Перник винаги, да, добре, хубаво, право на вас, Перник. Стоманени орки. От София, отбор Джордис, от Пловдив, Маргаритка, от Пловдив и Русия, съюзниците, от Хасково, Дамаджанка, супер, Пловдив, Гагарин, София, отбор Дружба, от Бургас, отбор Бахур, отбор Канарчетата, отбор New Kids on the Block, отбор Everlast, отбор OPG CPZ и отбор Аматьори, всичките от Бургас. Ето вече познавате хората, които са тук, забравяйте ви ги представя, все едно, че се знаем аз, мисля, че падат. И така, отговорът на първи въпрос е Испания. Другият филм е роден на 4 юли. На третия въпрос е 8 Кики Ди
е изпълнителката, с която пее Елтън Джон. Ахил е отговорът на пети въпрос. Някак си като че ли очаквано на конния спорт имаше 10 спечелени титли. Трябваше да е спорт, който да не изисква изискване към възрастта. Уикфилд е отговор на 7-ми. Отговора на 8-ми интелекта. Това е верният отговор. Того и обективизъм. Разгледайте ги още малко и отиваме към втори кръг. Въпрос снимка. Търсим двете имена на тази дама от тази малко по... Остарява снимка. Може и да не е дама. Не е дама. Преминаваме към втори. Ето ви втори въпрос. Питаме, коя е държавата? Виждате в ляво нейната територия, а в дясно виждате нейния герб и нейните очертания в ляво нейният герб в дясно. 30 секунди време за мислене. Втора задача изтече. Поглеждаме към мониторите, за да видим каква е третата. Как се нарича този символ? Търсим дума с 7 букви, изобразение на екрана. Трета задача, времето изтече, поглеждаме напред към четвърта. Търсим имената на двамата персонажи от тази снимка на екрана. 30 секунди. Напред към пета. Виждате сграда. Питаме, коя е сградата, погледната отвътре. 30 секунди. Времето и за тази задача изтече. Поглеждаме напред към шеста. Останки на кой древен град, намиращ се в днешен Пакистан, са това? Таймер 30 секунди. И така, ето че изтече времето и за шеста задача, поглеждаме напред към седма. На кой вид лека кавалерия са тези униформи, появили се първо в полско-литовското кралство? 30 секунди. Започнаха да е. Времето за мислене изтече. Поглеждаме към 8-ма. Търсим две имена на тази, надявам се, дама, изобразена на снимката на екрана. Поглеждаме към предпоследна задача. Кои започнаха? Се случва тук при нас. Поглеждаме таблата за последен, 10-ти въпрос от втори кръг. Търсим 5 сцени, виждаме 5 сцени, един актьор и питаме кой е този актьор. 30 секунди време за мислене. Вашите отборни отговори. Отговор на втория въпрос. Рон Аткинсън. Отговор на втория е Буркина Фасо. Отговор на третия въпрос е Кадуцей, така се нарича символът, Кадуцей. Милко и Морко беше отговор на четвърта задача. Това е театърът Глобус, или така наречения Глоб театър, отвътре погледнат. Градът, който търсихме,
Мохенджо Даро, или по-скоро останките от него. Отговор на седма задача Улани, но беше униформата. Отговор на осма задача беше Агнета Белцко. Отговор на двете задача е Албър. Ще го виждаме доста през 2024 година. И отговор на десета задача е Брендан Фрейзър, част от които виждаме в 5 различни снимки. Искрено се надяваме да се справили добре. Сега е време да си направим една почивка за всички тези от вас, които искат да поемат чист въздух малко навън. В 7.15 започва трети кръг. Не закъснявайте, моля. И по-късно. И така. Време е и след че почивката да ви кажа какво се случи като резултати в първи и втори кръг на деветото национално куиз състезание. Започвам да съобщавам резултатите по отбори. И така, отбор куиз тайм от Варна 2 точки първи кръг. Винаги е от Перник 1 точка. Стоманени орки от Перник 1 точка. Джордис от София 5 точки, отбор Маргаритка от Пловдив 1 точка, съюзниците от Пловдив и Русе 3 точки, дамаджанката от Хасково 2 точки, Гагарин от Пловдив 2, отбор Дружба от София 3, отбор Бакур от Бургас 2, канарчетата от Бургас 2, Нюкицон да блок 2, Еварлас 2, ОПГ ЦПЗ 4 и отбор Аматьори от Бургас 4. Аплодисменти! Жестоко е! Защото вие сте много добри, не мога да се позволим да ви обидим с тези въпроси. Втори кръг. Резултати по отбори. Отбор Куиз Тайм 5 точки. Винаги ЕМ 2 точки. Стоманени орки 2 точки. Джорди София 9 точки. Браво! Маргаритка 4 точки. Съюзниците 8 точки. Браво! Дамаджанка 2. Гагарин 1, Дружба 2, Бакур 2, Канарчетата 7, браво, Нюкицон да блок 4, Еварбас 4, ОПГ ЦПЗ 4 и Аматьори 5. Сега ще ви кажа сбора след втори кръг. Куиз Тайм 7, винаги е 3, Стоманени орки 3, Джордис 14, Маргаритка 5, Съюзниците 11, Дамаджанка 4, Гагарин 3, Дружба 5, Бакур 4, Канарчетата 9, Нюкицун за блок 6, Еверлас 6, ОПГ ЦПЗ 8 и Аматьори 9 точки. Браво! Виждам, че вече атмосферата се нагласи като истинско състезание. Напаснахте се на столовете, имате заядене и запиене, така че може да продължим. Да не забравяме правилото в началото на всички кръгове. Наздраве за още един успешен и интересен кръг, дами и господа. Желая ви го от сърце. Наздраве! Сега, нека да обърнем внимание отново към играта и към екраните. Предстои трети кръг, в него ще има три въпроса. Подобно на първи кръг ще има твърдения, за които ще трябва да решите дали са верни или грешни. Тестови въпроси, както и въпроси от отворен тип. Отново ще имаме 30 секунди време за мислене и отговор. И по една точка за всеки верен отговор. Нека да видим първата задача в трети кръг сега. Първа задача. Кой е най-възрастният, който е обявяван от списание People за най-секси мъж на планетата? Има допълнение. Това става през 89-та година, когато този, когото търсим, е на 59 години. 30 секунди успех. Не търсим. Кой италиански град се намира седалището на автомобилната компания Мазерати? Четири възможности. Верона, Модена, Анкона и Равена. Изберете вие 30 секунди. Времето на втора задача, отиваме към задача номер 3. Нея търсим. Коя е тази митична птица от арабския фолклор, която е огромна по размери? Може да пренася цял слон и се споменава в едно от пътешествията на Синдбад мореправателя, когато потапя кораб като отмъщение за унищожаването на яйцето й. Това е условието. 30 секунди за вашия договор. Тя гласи туристическият маршрут Ком Емине. Миналото се е наричал маршрут на какво?
точно тази пропусната дума търсим. 30 секунди. Пета задача, дами и господа, търсим. Как се нарича сега летището в Съединените американски щати, което първоначално е носило името Idlewild, или да, Idlewild. 30 секунди за ваш отговор. Задача на кръга, отиваме към шеста задача в този момент. Шеста задача тази вечер търсим. Под колко мили в час, под колко мили в час не трябва да пада скоростта на автобуса, за да не се взриви? Това е във филма Скорост от 94-та. 30 секунди. Ето си отиваме към седма задача. Седма задача, внимайте, в област Русе се намира град, който е бил крепост на част от римския крайдунавски Лимес. Основан е през първи век с името Тегра или Тигрис. Какво е днешното име на този град? 30 секунди. Кой град е? Какво? Изтече времето на седма задача. Отиваме към задача номер 8. В един от романите на Стивен Кинг има герои, чието две имена съвпадат с двете имена на известен български писател, който е живял през 20 и 21 век. Сега първи въпрос. Кой е този роман? Верният отговор носи една точка. Ако отговорите на въпроса кой е този герой или писател, ви даваме още една точка. Така че тук може да спечелите две точки. 30 секунди. Давам ви още 10 секунди допълнително време, за да помислите, защото има два въпроса. Като допълнително време изтече. Отиваме към девета задача в трети кръг. Породата кучета, лагото или лагото, не знам как е вярно, романьоло, в наши дни се използва предимно за намиране на нещо. Какво намира? 30 секунди. В трети кръг. Главните пет звезди съзвездието Касиопея образуват формата на коя латинска буква според вас? 30 секунди за последния въпрос. Нашите квиз мастери тръгват между вас да събират отговорите, моля да ги предадете сега, за да не се бавим. Модена, отговор бе на втори. Пропуснатата дума в четвърти въпрос е дружбата. Джон Ф. Кенеди е отговорът на пети въпрос. 50 на 6, Мартен на 7, гробище за домашни любимци. Виктор Пасков е отговорът на 8 въпрос. Трюфели е на 9, Дапалю е на 10. Разгледайте ги още малко. Това бяха отговорите от трети кръг. Сега е време отново да тръгнем напред към четвърти кръг. Тук ви очакват 10 аудио въпроса. Първите 3 ще бъдат свързани с песни, вторите 2 ще бъдат свързани с език, 2 гласа и 2 реплики от филм и последният ще бъде звук от живот. Отговор на първи търсихме Вал Килмър, отговор на втори търсихме Наса Гласна, най-много градове, 12 от общо 20 града в Бургас, област. Отговор на трети търсихме Египет и Судан. Отговор за четвърти въпрос търсихме Георги Раковски. Отговор за пети търсихме италианският. Отговор на шести беше отговор като в
Фил Колинс успял на два големи концерта в два различни континента. Отговор на седми търсихме два диоптера на Великогледство. Отговор на осми е Кибрид. Отговор на девети е Хенрик Ивсен. И за десети въпрос отговорът беше Черна гора. Надяваме се, вашите отговори са абсолютно същите като тези, които виждаме. Продължаваме напред с шести кръг от деветото национално кои състезание Quiz Night Show в Бургас. Които ще търсим филмите, които ще видите. Вторите два ще бъдат част от сериали. Следващите два ще бъдат градове, които трябва да познаете. Последните три са реклама на марка, един спорт и последният ще бъде автомобил. Ще търсим автомобилната марка. Отново ще имате една точка към вашия отборен резултат, ако отговорът ви е верен. Започваме, ето го, и първи въпрос от шести кръг. Отново правим отношение. Тук музиката, която чувате, няма нищо общо с филмите. С видеото, което виждате. Той филм търси минуто. По-скоро част от него. Като четвърти и пети видео въпрос ще видим откази от сериали. Yeah.
чието кадри ще видите всеки момент. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me that when I was passing by. Now I'm back to see you dance for my time. Кола. Вие трябва да ни кажете коя е марката на колата. Верни, нашите боизмасти започват да минават с междумазите и очакват вашите отборни отговори. Трябва за дъвка. Сега ще ви покажа отговорите, след което ще помоля всички да подготвите вашите такси за участие за коиза тази вечер по 10 лева на човек. Ние ще минем да ги съберем, но нека преди това да видим и верните отговори от този кръг. Ето и отговорите. Въпросът, първият въпрос е пурпурен цвят. Воля за победа, гледахме втората част, игра на доверие. Третата, паркови отдих, наследници, градовете Добрич, Ница, Мадок и пиклбол. Пиклбол се нарича спорта, който видяхте, нали, икономичния вариант на тенис, и Мазда беше марката автомобил, която видяхте най-накрая. Сега излизаме в почивка, използвайте времето да съберете таксите, ще видим да ги съберем и преди да започне последния кръг, ще ви кажем избора на резултатите от 5 и 6 кръг. 10 минути за почивка, колко е сега? Сега е 22, значи в 20 и 32 започваме отново. Благодаря. В 5 и 6 кръг, както избора по отбори. Отбор Quiz Time, 5 и 2 точки, общ резултат 30 точки. Отбор винаги е 5 и 4, 23 е общия сбор. Отбор с туманени орки, 6 точки за 5-ти кръг и 3 точки за 6-ти кръг, 23 точки сбор. Отбор Джордис, 7 и 6 точки, 42 като сбор. Отбор Маргаритка, 3 точки и в 5-ти и в 6-ти кръг и сбор 25 точки. Съюзниците от Плоди Вирус имат 6 точки за 5-ти, 5 точки за 6-ти и 39 точки сбор. Отбор Дамаджанка, 3 точки за 5-ти, 5 точки за 6-ти и 22 точки сбор. Отбор Гагарин, 4 и 1 и 17 точки сбор. Отбор Дружба, 3 и 3, общо 18 след 6-ти кръг. Отбор Бахур, 5 и 6, 23 сбор. Канарчета да имат 7 в 5-ти кръг и 2 точки в 6-ти кръг, 27 общо. New Kids on the Block имат по 2 точки в 5-ти и 6-ти кръг. Резултатът като сбор е 18. Everlast имат 6 и 4 точки в 2-та кръга, общо до сега 28. ОПГ ЦПЗ имат 4 и 3, общ резултат 27 и отбор Аматьори имат 3 и 5 точки, 5 и 6 кръг, общ резултат 29 точки. Това са резултатите след 6 кръг, което означава, че на финалната права вече може да си направите сметката, къде се намирате и какво трябва да правите. То е ясно.
финалният кръг, кръгът, който много често, но не винаги, определя шампиона, тъй като някой път отбора, който е най-силен, се тръгва в началото с най-много точки, така продължава 100 и трети, четвърти кръг и накрая се побежда, но много пъти, разбира се, финалният кръг определя шампиона на дадено мероприятие, наречено кои значил. При това обаче, така и така използваме момента, в който сме всички тук заедно и е време да въведем в залата на неславата, а официално да ги обявим като помощни квизмастери, квизмастери, трима човека. Първо започваме със Светло, той получи шапката на квизмастера, да чуем вашите аплодисменти. Нали съм Светло, Светя? После Живко също получава званието квизмастер, да чуем вашите аплодисменти. И не на последно място Динко, но той в момента е... Добре, може да ги използвате на Хелуин. Няма проблем. Благодаря ви. Да. Те тримата вече са въведени в залата на Неславата. Все още са помощни квизмастери, т.е. не са направили повече от 100 квиза. Като направят 200, тогава вече мога кажа, че са квизмастери. И така, продължаваме с финалния кръг. Годово, сметнахме всички, който може да сметна. Останалите пожелавам ви успех сега в седми кръг на финалната права све, така че ни очакват 5 въпроса с повишена трудност. Време да видим как ще се наредят точките в последния кръг. Тук е важен кръг, защото всеки верен отговор ще носи по 3 точки. Очакват ни седми кръг, 5 въпроса с повишена трудност. По 2 минути време за мислене отговор на всеки въпрос. Може вече да се концентрирате, да се обърнете към екраните и да видим какво ни очаква. Желая ви успех в седми кръг. Първата задача в седми кръг. Кой е единственият министър-председател на България, на който, ако напишем едно след друго двете му имена, малкото и фамилното уточнявам, съгласните и гласните букви ще се редуват, като например в Васил Иванов. Буквите са съгласна, гласна, съгласна и така до края. 2 минути за вашия отговор. Желая ви успех. Така правим една 10-минутна почивка, за да обобщим резултатите, да ги сметнем, така че след 10 минути ще знаем и финалното класиране тази вечер. И 19 точки в общото класиране са за отбор New Kids on the Block от Бургас. Ако капитан или представител на отбора има, нека да заповяда при нас, защото на последното място има също по-ощрителна награда. Доколкото видях, обаче те тръгнаха, така че вероятно няма да дойде никой. Има ли някой? Няма. 15-то място беше за Никой Съндъблок с 19 точки. 14-то, 13-то и 14-то място делят два отбора. Това са отбор Гагарин от Пловдив и отбор Дамаджанка от Хаскол с по 20 точки. Аплодисменти за играта им. 12-то място само с една точка повече. 21 точки за отбор Дружба от София. Аплодисменти за тях. 11-то място е пак с много близък резултат. 2 точки повече или 23 точки за отбор Бахор от Бургас. Аплодисменти за отбор Бахор. Влизаме в десетката. Играта беше оспорена и разликите са малки. 2 точки повече или 25 точки и 10-то място за отбор Джордис от София. Не, извинявам се, Маргаритка от Пловдив, моя грешка. Да. Не, не дейте да се шажете, спокойно. Отбор Маргаритка от Пловдив е 10 с 25 точки. И понеже един шоколад не остана, ще го дадем сега. Малко въглехидрат да се подкрепят. Аплодисменти за 10-то място на отбор Маргаритка. 9-то място с една точка повече или 26 точки за отбор винаги е Б. Перник. На 7-8 място има два отбора, те са с по 27 точки, пак една точка разлика. 27 точки за отбор ОПГ ЦПЗ от Бургас и отбор Стоманени Орки от Перник. Ау! И жените войни. На 6-то място тази вечер с 32 точки се нареждат отбор Аматьори от Бургас. Аплодисменти за тях. Петото място пак една точка повече. 33 точки и пето място за отбор Канарчетата от Бургас. Стигнахме до четвъртото място. Пак една точка разлика. 34 точки и пред тях застават отбор Everlast от Бургас. Четвърти. За тях ще има шокове, за да се стигнат на здравица
за страхотното представяне. Моля ви, представител на Everlast, заповяда при нас. 34 точки имате. И стигаме вече, ето от представител отбора Everlast. Степо взима шотовете и снимка. Аплодисменти още веднъж, четвърто място отбор Everlast. 34 точки. Стигаме вече до стълбичката. Трето място. 39 точки бяха достатъчни за отбор Quiz Time от Варна. Моля капитана да заповяда при нас, за да получи специална грамота. Браво! Специална диплома, грамота, бутилка, специално вино, както и 100 лева ваучери за книги от книжарници Хермес. Заповядайте, аплодисменти още веднъж за отбор Quiz Time от Варна. Трети тази вечер. 45 са точките на втори отбор. Добре задържане с фенса, айде Жоро. Най-голямото сме преси. Диплома, грамота, специална бутилка вино 100 лева ваучер за книги от Хермес, на третото място за отбор Quiz Time. Бронзови медали за тях тази вечер. Отиваме към второто място. 45 точки бяха достатъчни за второто място на съюзниците от Пловдив и Русе. За тях отново ще има диплома, грамота, специална бутилка вино, 150 лева ваучер за книги от книжарници Хермес. Разбира се, и специална снимка, която ще направим сега заедно с Жоро, с Стефан. Второ място тази вечер, аплодисменти, 45 точки за съюзниците от Пловдив и Русе. Остана само още един отбор, който не съм споменал. Всички знаете, че остана да кажа само името на един отбор от София, който с 54 си точки тази вечер еднолично оглавява класирането и печели приза за най-добрия отбор, шампиони на Quiz шоутата за това 9-то издание, и това са отбор Джордис. Силни аплодисменти, 54 точки за тяхното страхотно представяне. Специална диплома, грамота, бутилка вино и 400 лева парична награда за тях. Това са нашите победители, те заслужават силните ви аплодисменти за страхотната си игра. Поздравяваме ги и им пожелаваме да продължават да бъдат все така, а вие следващия път пожелавам ви да бъдете на тяхното място. Сега Стефан и Жоро мисля, че могат да кажат няколко думи, докато те ви говорят. Имаме една молба. Искаме да направим една обща снимка с всичките. За целта обаче ще трябва да се преместите в задната част, там където са по-високите маси. Така че да ви помоля да се преместите. Сега всички, усмивка, сега всички ръцете горе и на три казваме Quiz. Едно, две, три. Quiz! Да не чува чак във Варна. Едно, две, три. Quiz!